С много сантимент и желание на нашия тати посетихме единствената българска подводница, за съжаление вече музей. Той е влизал в нея още в годините, когато е била действаща по време на военната си служба в Български военноморски флот. Като резервни. В последния отсек подводницата има още два торпедни апарата, като стигнем до там ще ги видите, зареждането там е по-особено. Потапя се носа на подводницата под вода, кърмата излиза в надлодно положение. Подводницата е построена в СССР и спусната на вода на 27 септември 1959 г. Предадена е на България края на 1985 г. Тя е зачислена към Български военноморски флот и е носила името Ленински комсомол. През 1991 г. името е сменено на Слава. Повече от 15 години екипажите провеждат интензивни бойни подготовки. Участвала е също в международни аварийно-спасителни учения. Подводница Слава плава до края на 2010 г. след